Здравейте! Днес ще направим тарталети с лешници и карамел. Нека да започваме. 2 чаши захар, 2 чаши вода, разбъркваме и изчакваме захарта да се разтопи. Когато правим карамел, е добре да се използва по-светъл съд, ако имате възможност, понеже карамела много бързо променя цвета, така ще ви е по-лесно да прецените най-добрият цвят за карамела. Не пускайте котлона на много силен огън. Карамела е много податлив на изгаряне. Захарта трябва бавно да се разтапя, защото може изведнъж да се кристализира. Ето, леко почна вече да се променя цвета. Ето вече почти е готов. Всеки момент чакаме да придаде карамелния цвят. И така, когато придобием желания цвят на карамела, прибавяме 2 супени лъжици масло. Когато добавим маслото, може малко да попръска. След маслото прибавяме и сладкарска сметана. Тук внимателно разбъркайте, докато получите хомогенна смес. В началото може да ви изглежда доста течен сместа, но след изчакване ще придобие по-гъст вид. Така, разбъркахме за 2-3 минути. Вече отстраняваме карамела от котлона. Така, и сега минаваме към тестото. Слагаме едно яйце, 3 супени лъжици захар, 125 грама масло, супени лъжици олио, една супена лъжица кисело мляко и прибавяме брашното по малко, един пакет ванилова захар или ванилия и започваме да разбъркваме. Тестото вече е готово. Ето, получи се много меко, незалепващо тесто. И понеже вече почти е Коледа, реших да направя да отцветя тестото и да направя цветни тарталети, за което ще използвам боички зелено и червено. Сега ще разделим тестото, за да можем да ги отцветим с боите. Моето тесто е готово. Отцветих в червено, имаме в зелено и от натуралния си цвят. Понеже моите формички са 6 броя, ще направим 2 зелени, 2 червени и 2 от това тесто. И вие също можете да направите от тези уникални цветни тарталети. Приятно да изненадате вашето семейство или гости на Коледа. И сега, като се замисля, мисля, че до сега не съм виждала подобни цветни тарталети. Нека да започваме. Ето, първата формичка е готова. Сега ще направим второто. Сипваме малко брашно, понеже да не залепва на точилката.
слагаме отгоре. И започваме да притискаме. Ето така. Излишъка, който остава извън формата, премахваме с ножа. Ето и втората форма ни е готова. Сега минаваме към червеното. И вече сме почти готови с тестото. Аз използвам керамични форми за тарталети. Има и метални, които се предлагат, има и по-малки. Моите са с диаметър 12 см и са 6 броя. Тестото се получи точно за 6 броя големи форми за тарталети. Има малко остатък, понеже имам и немалки формички метални, затова исках да ги използваме за тях. Така, големите форми за тарталети са готови. Имаме и такива малки, които са много красиви. Ще използваме за тях малко тесто. И сега правим дупчици в дъното. След което ги слагаме в фурна на 175 градуса, без вентилатор, за около 20 минути, но не повече. Не е добре да се пекат много. И ето, аз вече ги сложих да се пекат, както казах, за около 20 минути на 175 градуса. И ето, както виждате, изглеждат разкошни. Моите тарталети вече са готови. Направих от тези малките, както казах. Идва ред за пълнежа на тарталетите. Това е карамела, който го направихме. Виждате, той се сгъсти, вече не е толкова течен. Тук имаме лешници и карамелизирани бадеми. Приключихме с пълнежа на тарталетите, заливаме с шоколад, който предварително го разтопих. Станаха страхотни на вид и на вкус. И понеже идеята беше
да направим коледни тарталети, ще направя завършек с нарчета върху зелените тарталетки. И смляшам фъстък върху червените тарталети. И това е от мен за днес. Ще се радвам, ако ми харесате видеото и се абонирате за моя канал. Ще се видим в следващото видео. Весели празници!